Fashion Days. Time to be me. Я виждам ти още лек към нас, Крис, със същи физиономи, перфекция в физиономи. Ма ти си по-чаровен от мен, какво говориш в Тия глупости, моля ти се. Не, всъщност знаеш какво? Аз съм чаровен, да. Да. Нон-стоп си говорим. Ние винаги има за какво да си кажем. Звъни през 5 минути, за да ми каже едно голямо нищо. Човек, ако знаеш какво си поръчах, чакай, че е шумно. Поръчах си онази... тук нямаш ли пекарна? Както и да е, поръчах си онази рокля, която ти бях пращала и сега беше на 50. Честит Свети Валентин на приятелката, която слуша дългите ми безсмислени гласови. Fashion Days. Време е да бъдем себе си.